Ма чакайте, аз нямам пръчка. Сега ще дам, айди. Бам! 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 Ай! Чао! Само за да може Амен да се качи, нали? Тъпа! Чакай! Амено! Така, здравейте хора, това съм аз. Мирате едно, днеска тук с мене Амено и Дивака. Опа! Днеска ще събим с тези пръчки, нали да? Да, ето ти пръчката. А тя за какво служи? Ама, емо е с крилата, брат, чакай, не беше честно емо с крилата. И умря. Още не мога. Не, чуйте, елате ето тук долу, елате ето тук долу. Така, елате долу. Елате тук до мен. Емиле е с тъпа, нали знаеш? Аз имам при Амено. Ето тук сега сваляме всички брони. Абе, с тъпа. Свалете всички брони и е така. Хора, аз нямам място. Окей, нищо. Махнете си щитовете, махнете си щитовете без легове, само с пръчки. Само с такова, само с пръчки. Да. За палка. Чейте, че мишката ми са. Айде слизай тук. Емиле, слизай. Чакайте, не, чакайте. Не, без легове. Емиле, слизай. Май чакай, то тук ще има недър рак. Какво е това? Нещо. Ама... От недъра, бе, умен. Опа! Много съм умен. Не, няма да се бутаме, бе. Просто ето тук ще стъпваме. Без А ето тези пръчки как се правят? трудно. Ти няма да разбереш. Да, той да стъпи на него и после да изхвърчи нататък, нали? Ето така. Не съм на гей мод! Не съм на гей мод! Умен! Окей. Не бях на гей мод! Бях стъпил на една така оградка и после се бях качил на ета тази. Аре, готови ли сте? Сега мено. Вау! Чакай да се написам инвентарто. Чакай! 3, Всеки сам за себе си. 2, старт! Ама това как ли е в ПВП, бе? Не знам, аз бия по дивака. Не, бе! Ай, като излезем от там, не трябва да се бутаме, бе! Амено! Аз само ударям. Хора, чакайте, че мишката ми се... Бутате дивака! Аз не бия тебе, аз бия дивака. Мен умря. Ой, не бия само по тебе, бе! Не играй! Аз тъпо. Ето тук. Аре, дивак, само ние двамата. Моята е най-красивата. Много красиво име има, моята пръчка.
Аз имам 5 емералда. Чао. Пак съм ти, да. Гледай го. Ама, Айде, стане иначе... сала дживака! Не печелиш ти. Защо викаш като? Не викам. Абе, хора, как да се кача иначе? Ми ти умря, бе, дивак. То няма стълби. Ми умря, какво направя? Чакайте, че тук с пръстика се опитвам да убия зомби. Не. Чакай, не! Айде! О, о! Не. Чакай да осветим, бе, тук е мрак. Аз тук с една пръстика мога да... Не. Оле! Ай! Ай! Мираш от пая комага. Аз пака една ръка ще го килна, а пък ти с пръчка не можеш. Не. Да. 3, 2, 1, старт! Ти ще не съм направил. За какво сложих тези факли, като нищо не направят? Ние ги чупим. Гледай хака, гледай хака! Шегувам се! Шегувам се, не си хаквай. Ей, че ме бутнахте? Веднага да съм рип. Да. Какво? Да. Опа! Хора! Къде е па? Айде сега тримата ще сме бием. Ала, чакай! Френ! Аз се не съм написал да се телепортна до Амено. Айде. Колко си е колкото? Защото аз не играя, нали? А? Кой има телепортна? Да, бе, бях ти нечестното! Всичко. Вещица! Айде сега ще е ново темпо, е така с каските. Изяж лега, само един път и кажи когато си на макс хелт. Вещица ма пръсна. Старт. Сърда се. Повече няма да игра, май. Чао.